Добре дошли в новият ни влог! Добре дошли, приятели! Ето така го стартираме. Мисля, че вече се досещате. Ще пътуваме! Отиваме на почивка, отиваме на рожден ден, на имен ден, на годинка, на кръщене, ще има подаръци, хора, партита, Ще пътуваме 10 дни! Очертава се много яка седмица. Това е една малка част от нашият багаж. Всичко останало е свалено с нощи. Хамалски услуги Георги започна работа още преди Чакай я вечер. да се покажа. И нямам търпение. Първата ни спирка днес е хотел в Чепеларе. Отиваме на басейн, нали? Да. Ще плуваш с Попо, бебе. С Марио. Много се вълнува. Ей, така пътуваме. Спряхме сега на един магазин, де да си накупи всякакви неща. Покажи. Топчета. Тук си има лаптоп. Да. Ох, приятели, пристигнахме 4 часа по-късно. Ужасно пътуване. Дея мрънка, Макси рева. Час пак 40 минути, той е 1 час. Так му се настанихме в стаята, то вече е след 4. Той настаняването беше след 3 дни и сега се оправяме и отиваме на басейна. Тук е много студено в Чепеларе, вали сняг даже. А ние идваме от 20 плюс градуса от Бургас. Да, иска да си покаже пояса Дея. Вайди си нещата, които и купихме преди да дойдем. Разхвърляла е вече стаята. Шише за вода. Ти къде отиваш сега? Наплуваш? Ето го и Макси. Много хубаво са ни сложили кошарки за двете деца да много използват. Колата? Пояс се напълни. Тя си го избра. Искаш ли тогава толкова да се пробваме с пояса, да не се спувките? Да. Добре, сега тати ще го надуи. Дой. Надуи. Мичи. Мичи да го надуи. Няма нищо против. Ще го ядем сега на Мичи. Хайде, ето ни. Слизаме към басейна. Дея най-много се вълнува. Пунята. Носи си 2 сапуна от стаята. Долу не пускат със сапуни. То. Защото не дава, то е само за банята. Бързо дойде асансьора. И Макси с количка. Тата. Приятели, включваме се в края на вечерта от коридора в хотела. Бау. Бау. Тъй като до сега винаги сме били с 2 стаи. В едната стая се спи Макси, а в другата стоим ние и Дея заспива на някакъв по-късен етап от вечерта. Но сега сме с една стая, както ви показах по-рано, с 2 кошари и изобщо не осъзнахме какъв проблем ще имаме, защото Макси си ляга към 8:30-9, а Дея преди 10:30-11 не заспива. Нито иска да стои на тъмно, нито има какво да прави, да му пази тишина е невъзможно. И стоим тук сега на едно диванче пред стаята, той спи вътре и не знаем какво ще правим. Любовчето вече е отчаян. Гледам влог на Криси Ярци. Тя го върти за 100 000 път. Защото не трябва да шуми тук на другите хора. В коридора има и други стаи. И просто добре, че сме за 2 нощувки, а не за 3. Най-вероятно ще преспиваме в количката на Марио. Току-що ми си докара неговата лятна количка. Да, тъй като сме с нашите приятели по-лините. Да, и планирам. Ето, виждате ли? Спря тук. Чакай, Добро утро, приятели, вече от следващата сутрин. Както виждате, аз съм с двете деца на закуска. Дея си хапва палачинки. Мама какво прави? Спи. Наистина мама спи. Попо и Мити още не са готови. Макси си хапна млякото горе. И сега аз съм на кафенце. Да, това е твоята закуска. Искаш да я покажем? Имаш и увесени ядки. Нали? Но подозирам, че тези няма да ти харесат, затова си хапаш палачинки. Де вече си има компания. Мити и Марио слязоха да закусват с нас. Нашият ден продължава. Вижте пролетната ни ваканция на сняг. За първи път през май съм на сняг. Да. Между другото не е толкова студено. Дойдохме тук на 20 на минутки от хотела. Се намира някакво място, Санта Клаус се казва. Санта Клаус се води. Ферма, да. И има различни животинки. Доведохме децата да се радват, тъй като Дея много обича животните.
И какво друго ще правим днес? После сигурно пак ще слезем на басейна, ще се разходим в центърчето и така. Много приятна почивка си правим. Еха, Дия, кой е това, бе? Бебе, а малкото. Малкото бебе. То наистина е много малко, тати. Ядат тревичка. Адамто. А това е голямото. Да. Вижте, те в момента обядват. Няма страшно, тати. Те са добрички. Като Дея спи, се забавляваме с Макс. Ето го бебето. Ето го бебето. Много е хубавичък, много го обичам. Голям клечо. Въпреки, че с нощи му побърка. Ставахме да го храним в 1, в 4, в 7, а към 4 след храненето не заспава, будуваше час и половина. Да, но поне като го взех при мен, нямаше протест. Лежа си мирно, тихо. Да, ти спеше, протеста беше към мен. Удра ме тук по носа и така ме хващаше, но си ме дърпаше, а понеже да не спинка с обувките и е така почна да блъска. И то Шината. боли с шината, да, и пластмасовите обувки. Да, изказахте. Цак. Цак. Добро утро! Тази вечер спахме много добре. Макс яде само веднъж и не се е събуждал. Сега си играе тук. Ще го оправяме и ще слизаме на закуска. Нали, Максчи? Приятели, ние тръгнахме за Велико Търново. До вечера сме на рожден ден на Тошко. Ще спим при бабата на Георги в Горна Оряховица. Да. Ще бъдем за 3 нощувки. 4 часа ни е пътя от Чепеларе до Търново. Сега спряхме тук на една бензиностанция. Дея не иска да се седне в стола. Някой път си с желание, друг път прави драми. Спряхме на една бензиностанция малко да се поразтъпчат. И извадих Макси от кошчето да не следи толкова много време. Ще отидем, ще се оправим. Мисля да се гримирам, да си оправя косата. Не знам дали ще остане време да се изкъпя. И отиваме на рожден ден. Утре ще празнуваме именния ден на Георги в Търново. Ще излезем на ресторант. И това ни е планът. Не знам, пишете ваши деца как са с столчетата. Идея както се е родила има драма. Дея, къде сте вие? Там. Къде сте вие? На кого си на гости? Ще кънеш ли? Дочи. На баба Дочи. Я разкажи как пътувахме, Любовче. Пътя между мина страхотно. В сравнение с онзи ден Бургас Чепеларе, днеска тия 4 часа почти не ги усетихме. Пяхме песнички, хапваха, забавлявахме се, спаха и двамата по час, половина-два. Въобще много хубаво изкарахме. Само дето Макси много мрънка. Той още нито седи, нито може да пълзи. Опа! Внимателно. По-полека с буйната радост. Сега се почиваме и ще се оправяме да ходим на рожден ден. Дей, искаш да ходим да скачаме на трамплините? Ето ги моите момичета барнати, готови за рожден ден. Мале, много сте хубави. Нали, няма нищо общо с анцузите и он се вижда преди малко. Браво. Много сте красиви. Да празнуваме. Дея, готова ли си? Ще скачаш ли на трамплините? Как ли е? Нали до сега това повтаря? Тя видя магазинчето. Между другото, аз съм облечена с костюм от Little Black Dress и имам постоянен код за стъпка, който ще изпиша на екран. Айде, момичета, отивайте да поздравувате. Ох, пак ли ви участвате в нашия Аз влог? вече с вас, разбираш ли? Хамано се парти. Здравейте! Вие сте навсякъде. Ето, сега ще направим пак двойно заснемане. Мислим за много агли. Къде са рождениците? Нищо, пътувахме 100 часа. пораснал. Мале, много яко тук. Охо, честит рожден. Здравей, мадам. Много яки очила имаш. Седи Very my здрави. wear. Ние снимаме тук за 100 влога. Какво става, Динчона? Еха! Дея се стъпи са просто. Айде, мамо! Дея, ти май си много развълнувана. Скачаш ли, бе?
Давай газ! Браво, тати! Гледайте при кого дойдохме. Ето е танчето. Я презентирайте къде сме. Детски център Палавници, само че това е Кенди Хаус, двойката, който се намира на Пашмана. Ето е идея. Вие готова ли сте да си играем? Тя се опари на преста и сега е тъжна. Депресия. Макси спи, сега влизаме да си играят. Вау! Бей, това е брутално яко. Нали, много е кют. Да. Влизай смело. Де, айде, качвай се. Има и топки. И там А тази кола каква е? вътре влизат. Леле, защо в Бургас нямаме такова? Веднага да направиш да янка. Ела, да видиш. Тук и правим партията. Ето така правим неоново парти, само че им пускаме и диско осветление и се става буквално купон голям. Ей там пред с проектора има игра, хвърлят топки по монитора, сапуни, балон. Много ми хареса. И Макси на детския клас. Макче, харесва ли ти, тати? Той се наспа и сега е свеж. Ти те първо започваш. Вича, давай, пускай се зея. Макси. Макси. И Кая иска на бънчето. Макси. И от всички играчки, Дея пак има драма. всички играчки, които имат в детския кът, ние сме събрали тук около бънчето. И така, приятели, събрали сме се. Всичко готино. На Гергьов ден. Ама аз ще почерпя после. Да, може да честите на Георги долу в коментарите да му пожелаете нещо хубаво. Айде накарайте ме да се чувствам специален. Моля вас, чета всеки един коментар. Специален. Я ми чистите на камера, моля те. Жорница, много те обичаме, приятели. И аз много Ти те си обичам. най-хубавия сладък Жори на света. Ей, измайте пример от Арици. Ето, и Макси също Айде, сме забравили чантата с млеката на Макси, трябва да тръгва. Давай газ към горна. Ето така продължава нашият следобед. Искаш ли розовото патенце? Айде да. Дея лови патенца. Играе за чейз. Много е щастлива. Покажи подаръка сега. Сапун за адвокати. Отклонява иска и пледира невменяемост. Вие сте чисти, ние сме прости. Друго има ли? И Арчи го пошла да изтървам сапуна. Има друго, да, има и друго. Другото е наистина за миене. Това е само за такова. Топ сече. Ритуал ще врата. О, това е моята марка. О, той тест много ги Добре, харесва. тук му отсели, браво. Следващите гости. Ето ни е и масичката. Добре, добре. Ти имаш шотове. Извинявам се. Това е подаръка ми от Миленка и Цеци. Какво ще има според тебе тук? Шотове със сигурност 100%, затова е за Криси. Искате ли да ги се втоса, бе? За името. За бъдещи успехи. А защо за знае. Криси? Моля ви, кажете защо за Криси. Искате ли да кажа да ги напълня да ги се втоса, бе? Ако 1000 лева на сватбата ни за шотове, за това. Не преувеличаваме. Не са базикам. Въобще не е шега. Съвсем не е шега. Въобще не ми беше и смешно. Благодаря, приятели. И така, приятели, време е да хапваме. Време да хапваме, особено най-готино по принцип не ям суши, но Жорката като ще плаща, какво комбо съм си измислил. Най-скъпото. И аз тук Гледай. закрих, Цесо вика, закриваш менюто, най-скъпото, оп, ей това искам. Така направих. И аз какво да правя, спия колечка, че то няма останат кинти. Аз даже сушито, момичето ме пита какво суши искаш, викам
Най-скъпото. 20 парчета, които са най-скъпи. Не комбо, по-отделно искам да му изкъп. Да го усетя. Да. Е, такива приятели имам, приятели. Да. Тук е мъжката част, там е женската част. Какво да прави женското дете на мъжката част? Да. В момента стават свидетели. Сори, брат. Тя идва. Аз съм туалетната. Аз ще ходя към женската част. Кая! Добре е дошла в нашия влог, приятел. Здравейте от следващия ден! И ви посрещаме в нова хотелска стая. Телепортирахме се в Силистра. Утре сме на рожден ден на Дея и на Ния. Пристигнахме първи, хапнахме долу и сега се настаняваме. Заповядайте. Значи първо представям тук моя ляво, тук ще спим аз и Дея. На спалничката ще се шири Вики. Но в 4 часа, когато Макс се събуди от кошарката, той се присъединява към нея на живота. Такъв е плана. Там ще е бебето. И ето така сме вечерта преди партито, дами и господа. Подготвяме залата, украсяваме. Вечеряхме, настанихме се и сега слязахме тук долу в ресторанта, тъй като Габи украсява. Нашето бебе спи. И за да му пазим тишина, слязахме тук долу. Аз помолих Деско да отида да купя една кола зеро. Страхотни домакини. Става много красиво и да покажи Габи колко се е постарал. Веднага показвам. Так, облачета, Това не е готово още. белите масички. Сватбено ми е. Ето го гордия баща. Габи, помахай за нашия влог. Пробвай де. Още нищо не е готово, но... Да, но тя предния ден седи тук до късно с детко, украсява, Ние взимат помагаме. участие. Да, имам помагачи, най-добрите помагачи. Добре, че сте гости, и вие помагате. Де е тук първа помощничка. Габито, тя какво ти даде? Да рисуваш? И сапуна конфискувахме от стаята й. Габи има грах към мен. Елате да ви го покажа. Разпределението по масите, хора. Таблото. Маса 6. Това е нашата масичка. Искам да видите Георги Георгиев на кое място е. На пето. Важно е, че аз съм над теб. Как може такова нещо? Как? Добро утро, приятели. Часът е 8 и ние вече сме слезли долу на закуска. Ще кажеш ли добро утро? Макси стана пак в 7. Не спира да вика като се събуди и съответно всички ние също ставаме. Нищо, че ние с нощ си легнахме по-късно. Виждате, айде бате. Първо викаше бате, после хайде и ай стана айде бате, нали така? Сега си поръчахме закуска, на Дея Овесен ядки ще направят, аз кафе и след това някъде ще се разходим тук с градчето, след което ще се оправим, тъй като рождения ден е от 4. На кой си днес на рожден ден? Точно така, и им носим подарък. Гледайте да ви покажем от закуската колко ни е сметка. Така. Показвам. 13 евро. 4 пъти капучино. Води. Сандвичи с луканки. Води. Сметанки. А ти каза води. 13 евро, хора. Това е в Силистра. В Бургас поне 30. Тук ще идваме по-често. Честно да казвам. И ние вече сме готови, спретнати и така дойдохме на рождения ден. Много се вълнуваме. Този път сме точни. Да видим Макси как ще се представи, защото не обича шумни събития по принцип. Гледайте как са се постарали. Много е красиво. Ето ги, Миленка и Сети. Кажи здравей, малко. Айде, ела да се снимаме с домакините, защото на бебето след малко ще му се доспи и ще обясним. Оставате толкова рано. Рано е още. 7 часа. Дава. Пепто. А мама дава
бебето, не става, так става, Всички ставаме в 8. да, В 7 обърках се. да. И бебето, бебе, да, не ката, Днес приключва нашето голямо пътешествие. Дойдохме първо малко да се разходим в парка на Силистра и между другото е много хубав. Къде иска да я взема? Човек не може нищо да се снима. Сега ще се разходим, ще пием кафе и си поемаме пътя към Бургас. Между другото много хубаво си изкарахме. Да, много хубаво, с хубави гости, винаги е хубаво. Приятели, една седмица по-късно приключвам този влог, тъй като видяхме, че всъщност не сме снимали финал. Надяваме се да ви е било интересно. Ако имате коментари, пишете ги. Винаги четем абсолютно всичко. Натиснете хайп бутона, абонирайте се за канала. Може да стане много малко хаотичен влог, но винаги снимаме максимално естествено, почти няма обработка. И да, пишете дали така този тип видеа, които снимаме, ви харесват. Очаквайте съвсем скоро следващото ни видео.